Телефоните на българската Коледа вече са активирани и това, както винаги до сега, дава началото на кампанията за 2011 година. Българската Коледа е под патронажа на президента Георги Първанов и неговата съпруга Зорка Първанова. Българската национална телевизия е съорганизатор. За 80 години до тук кампанията успя да помогне на всички неонатологични отделения в страната и от 2 години насочи помощта си и към детските неврологични и очни отделения. А там ни посрещат с изключителна новина. Броят на недоносените бебета, които имат проблеми с очите, са намалели наполовина. И този невероятен резултат със сигурност се дължи на по-добрите грижи в неонатологичните и модерната апаратура, осигурена с помощта на всеки един от нас. Мария Чернева по темата. Този много малък мъж е роден преждевременно. Лекарите в неонатологията обаче добре се погрижили за него. Вероятно в ковьоз и апаратура, дарени от българската Коледа. Сега обаче подготвят маника за преглед. Недоносена и рискът да развие ретинопатия е много голям, но не заради кислорода в ковьозите, държат да уточнят лекарите. Защото са родени много малки. Значи, представете си деца родени 500-600 грама. При тях всичко е толкова незряло, включително и съдовете на ретината, които не са завършили развитието си. Но за да преценят риска, трябва да надникнат много надълбоко. Единствено възможно с тази камера, дар от българската Коледа. Ще сравняват и с образите от предишни прегледи, ще могат да преценят и как върви развитието. И ако се налага, ще оперират спешно с лазер, отново дарени от българската Коледа. Преди тези дечица ги лекувахме с криотерапия или с лазер терапия, ги изпращахме в чужбина. Сега благодарение на лазера вече ги лекуваме успешно и в България. Работата на детското очно отделение в Александровска болница стана на едно, бих казала, съвсем европейско ниво. Това вече е съвсем друг подход. Зениците вече са разширени, обезболяващите капки действат и прегледа започна. Добре, няма демаркационна линия. Мисля, че всичко ще бъде окей. Носите му късмет и мисля, че в това отношение няма да развие ретинопатия на недоносените. Още едно от чудесата на българската Коледа. Телефоните на българската Коледа и тази година са 1117 за СМС-и, за МТЕЛ, Глобал и Viva.com, а за фиксирани абонати от 0911 17 за Viva.com и 09011 17 за МТЕЛ.